Здравейте, ние сме Livebox и тук сега ще ви запознаем с момчетата от Обратен ефект. Здравей! Добър ден! Какво има тук? Имате концерт, ще правите промоция на новата ви песен. Да, ще правим. Интервю ли ще взимате? Интервю ще ви взимаме, да. Питайте. Само да покажем и другия участник. Здрасти, как си? Като вчера съм, аз съм екстра. Добре си. Да, удобно е. Добре. Какво търсиш в туалета? Ами вас ви търся. Да ви попитам, има ли хитри с фраки тук тази вечер и как познавате коя жена е хитра с фрак? Според мен има една хитра с фрака и тя е в съседната кабинка. В съседната? Вие хитра с фрака ли сте? Той говори за съседната в мъжкия... Съвсем съседната. Ама много съм доволна. Добре, как се стигна до хитрата с фрака и посветена ли е на някой тази песен? Ами на хитрата с фрака е посветена, значи как се стигна с много труд, зор, нали? И така, с желание. С желание, добре. Каква е връзката между виповете в България и героинята от клипа? Виповете в България са тясно свързани с това, което повечето от тях правят в медийното пространство, това, което и ние правим в момента. Тоест в медийното пространство се сипят едни, как да го кажа, добре миришещи и изглеждащи кафяви облаци и слънца също има. Добре, да ви попитам, мислите ли да издавате нов албум? Нов албум няма да издаваме, ще издаваме само сингли, да не се тормозим много, защото сме възрастни, да си болутни тук, там разни неща. Албум няма да прави, но някой специално, ако си поиска, ще му направи, ще му дадем. Ще му дадете? Да, ако някой си поиска, му даваме, иначе по принцип правиме една пиеса, изтича в медийното пространство, след това правиме втора пиеса и тя изтича и всички сме много доволни. Добре. На коя ваша песен публиката се забавлява най-много според вас? Според мен се забавляват като почнем от началото до края. Изобщо няма спиране. На всички песни? Абсолютно на всички. Къде си? Няма да я слушам аз, познавам я от първи клас. Се изхвърля апарата, няма да ме има вече в чата. Такава си остава, надута, шамарите са бута. Такава си остава, надута, продължение шута. Такава си остава, надута, се светли ме на бута. Такава си остава, надута, продължение шута. Защо групата се казва Обратен ефект? Ти да ги няма. Аз съм Биляна от Livebox. Продължаваме с интервюто ни. Вече се намираме в мъжката тоалетна. Да ви попитам как се оправяте с фенките? В принцип певец се оправя с тях. Фронтмена се оправя, ние само гледаме и се облизваме около него. А вие как се оправяте с фенките си? Кой ни? Искам да се горе, високо на върха, да литне моята песен, като птица на света. Да високо, на върха, цяла вяра от светлина. Добре, бихте ли направили обща песен с някой известен изпълнител? Например, с някой фолк певец? Не. Защо не? Поне на мен не ми звучи такава песен. Доколко сте склонни да експериментирате във вашата музика? Ние сме Обратен ефект и си правим каквото си искаме, по принцип.
народни песни до твърд траш метал, като минаме през пънк, ска и чалга. Защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша, дори не мисля вече за живи. На работа не ходя, дотегна ми до гуша, защо не взимам аз пари, защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша, обаче много не съм патриот. Отдавна не пея, от моята по душа, човек не взема тренерия. Кое е нещото, което ви провокира да създавате нова музика? Мене нищо не ме провокира. Барабаниста гледа живота на певец и мисли песни. Вие ли мислите песни? Те така казват, значи сигурно е така. Коя световно известна банда бихте искали да подгряват? И аз сям бомбони, тик-так и така. И все пак, коя банда бихте искали да подгряват? Батъри. Аз бих подгрял PCI, защото много ме кефи напоследък и обичам корейците. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Какво мислите за Лайфбокс? Има ли нужда българският ефир от една такава телевизия, която дава възможност на младите групи, не толкова млади като вас, да се изявяват? Винаги е добре да има телевизии и изобщо всякакви медии, за да могат и младите, пък и старите групи да се изявяват. Защото за това се правят песни, за да се видят, а за да се видят трябва медиите да ги покажат. Добре, бихте ли ни пожелали нещо? Много късмет, любов, обич, здраве, щастие и така да. Добре, мерси. Исках аз да кажа нещо. Кажи. Само да си го изтръскам. Deli da plačeto frega